новия наставник на перничани. Стойчо Стоев няма да води тима в днешния двубой, тъй като не е получил необходимата картотека. Сега обаче да видим какво ще направи Гарат Дембеле. Топката се отбива в градата и това е попадение за отбора на Левски. Какво начало за сините? Жуазиньо в прегръдките на своите съотборници. Левски повежда на Миньор с 1-0. Прекрасно започва този двубой за отбора на Ясен Петров. Не се ориентира отбраната на Миньор. Остави Гарат Дембеле непокрит. Той отправи изстрел. Топката рикошира в страничната града, но при добавката Жуазиньо бе безпощаден. Ето още веднъж цялата атака на сините. Удара на Гарат Дембеле и добавката на Жуазиньо. Много груба колективна грешка в жълто-черната отбрана, от която Гаджев. Отлично подаване на Дарко Тасевски към Гарат Дембеле. Какво ще направи Гарат Дембеле? И това е втори гол за отбора на Левски. Подаването на Дарко Тасевски обаче бе страхотно. До голяма степен сините предрешават изхода на двобоя, а не са изминали и 20 минути от началото на матча. Гарат Дембеле прави резултата 2-0 в полза на Левски. Сега ще видим повторение на попадението на централния нападател на сините. Подаването на Дарко Тасевски бе много интелигентно. С едно докосване, с гръб към вратата, изведе Гарат Дембеле на чиста позиция и той се възползва. Адриан Олегов закъснява да покрие Гарат Дембеле. Нямаше какво да направи и Иво Иванов. Положи на вратаря на Миньор, но не успя да отрази удара на Гарат Дембеле. Колкото и повторения да гледа резултат. Дарко Тасевски отне чисто. Прекрасно подаване в коридор. И това е 3-0 за отбора на Левски. Гарат Дембеле прави резултата класически. В 38-та минута на срещата доволен е Ясен Петров. Няма как да е иначе. Неговият тим играе много добре тази вечер и закономерно вече води с 3-0 след втория гол на Гарат Дембеле. Много хубави думи отново заслужава Дарко Тасевски за отличния пас в коридор, който изведе на стрелкова позиция Гарат Дембеле. Не случайно нападателя поздравява македонеца. Истински разгром се очертава за футболистите на Миньор Перник. Явно кризата в този тим ще се задълбочи, а вие виждате повторение на гола на Гарат Дембеле. Прекрасно изведещо подаване на Дарко Тасевски в уличка и техничен прехвърлящ удар на Гарат Дембеле. Радости за феновете на Левски. Играе сам Младенов. Добре подава към Жуазиньо. Центриране на Жуазиньо. И главният съдия, струва ми се, посочи бялата точка. Точно така, Марков игра с ръка след центрирането на Жуазиньо. Трябва да видим още няколко повторения. Силва се Гарат Дембеле. Удар на централен нападател на Левски и това е 4-0. Трети гол за Гарат Дембеле. Сините вече водят с 4-0. Истински разгром да се оформя на стадион Георги Аспарухов тази вечер. Отбора на... Ето още веднъж хладнокръвното изпълнение на Гарат Дембеле, който насочи топката в левия горен ъгъл на вратата на Ивайло Иванов. Никакви шансове за капитана на Миньор да отрази удара на Дембеле. Топката рикошира и в напречната града. Те радостни.